الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب قد اتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الاحاديث. رب زدني علما وفهما والحقني بالصالحين واحفظني من السلاسل والاغلال والانكار. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Sadakallahu azim. Мухтерем муслиманлар, този байрам дерса ще бъде свързан относно посещението към роднини и близки, приятели и така нататък. Тъй като това е едно от основните неща, които създава добър муамелят, добри взаимоотношения между хората и издига ислямското общество, и става една от причините Аллаху Та'аля да изсипва Неговия рахмет, Неговата милост върху нас. Този аят, който го споменахме преди малко, виждаме, че имам Хатипа, който прави хутбе на минбера, винаги когато завършва, слиза с него. Какво казва този аят? Казва: Аллах повелява справедливост и благодетелност и поддържане на роднинските връзки и възбранява покварата, порицаното, отреченото и гнета. Наставлява Аллаху Та'аля, за да може да сполучим. Поради това виждаме едно от имената на Аллаху Та'аля е Ел-Адл, справедливия. Затова, когато говорим за справедливост, първо най-голямата справедливост, който притежава, това е Аллаху Та'аля. И Неговата справедливост има моменти, когато идва на този свят, но Неговата справедливост изцяло ще бъде показана в отвъдното. Когато дойде време, Аллаху Та'аля да подава и да даде право на всеки един да получи тефтера с неговите красиви или грозни дела, когато ще дойде време човека да му се теглят севапа и гюнаха, когато ще дойде време човека да минава през моста Сарат. Когато ще дойде време Аллаху Та'аля да разглежда нашите взаимоотношения. Като тук взаимоотношения се има предвид не само между човек и човек, а между човека и животните. Защото виждаме, че ние си взаимодействаме независимо от човек, каква религия изпълнява, ние взаимодействаме с тях. Това означава, че в този аят ни изисква от нас да бъдем справедливи към всеки един човек. Независимо кой какво върши, независимо кой каква длъжност изпълнява, независимо кой каква религия има. Инна Аллаха я'муру бил адли вал ихсани ва итаа. Пак ще повторим, Аллаху Та'аля повелява или заповядва справедливост и благодетелност. Оттам нататък казва: да поддържаме роднинските връзки. Поради това, че това е основна черта. Виждаме, човека е създаден от мъж и жена. Впоследствие става семейство, става поколение, става братовчеди, братя, баща, син, брат, сестра и така нататък. Поради това нещо Аллаху Та'аля обръща внимание именно на тези красиви неща. За съжаление, навлизаме в един такъв период от време, когато ще слезне Джебраил Мелайка и ще дигне милостта от хората. И тази красива гледка, която се наблюдаваше преди години, да се отива на гости, да се муабетува по цяла нощ, да не може да се разделя хората и когато се разделя да казва единия на другия хелал сум. Иска да каже, ако има нещо да съм сбъркал, да ми упростиш. И така се разделяха и не създаваха
възможност, за да има някаква капка омраза. Сега ние, ако кажем на някой халялосно, нали, когато идеме някъде да го посетиме, ако е болен, ние веднага обръщаме другата страна, едва ли не, ние вече чакаме да се разделим. Естествено и този момент ще настъпи. Но нека преди да настъпи този момент, наистина да има халял между нас, да нема на съдния ден да се изправяме едни срещу други. Запитах Хазрет Пейгамбер алейхиссалам, казва: "Я Расулаллах, бениче не тея клащаран, че не немо за клащаран, а налина на търмасънс." Казва: "Я Расулаллах, ще ни обясниш ли какво е онова нещо, което ни приближава към дженнета и ни отдалечава от джехеннема?" Хазрет Пейгамбер алейхиссалам казва: "Аллаха ибадет етмерисин." Първо да правим ибадет на Аллаху Та'ала. Она хич били шеи от так кошмала съм. Да не се прави ширк, съдружаване на Аллаху Та'ала. Тъй като Аллаху Та'ала казва: "Гордея се с моето величие." И едно от нещата, които най-мраза и което е най-големия гюнах, това е човек да прави съдружаване с Аллаху Та'ала. Да докарва до Аллах и някой друг. Като един пример можем да кажем един чубанин, един овчар, отива в селото, слиза в селото долу и слуша хората си говоря за Аллах. И той отива и пита някой от хората: "Вика, кой е то Аллах, какъв е то Аллах?" И те му казва: "Не можем, вика, много добре да те запознаем, но най-добре, вика, отиди при Ходжата, той ще те запознае." Отива този овчар при него и казва: "Бе, Ходжа, слушам, вика, говори се много за Аллах, кой е той? Каква е един вид, каква личност е, така да се каже?" И Ходжата го попита, казва: "Ти с какво се занимаваш? Какво прави?" Вика: "Аз съм чубанин." Вика, твоята е лесна работа. Имаш, вика, гега, когато пасеш овцете и виж, че тия се застояват, върти се около гегата. Минава се известно време и този чубанин почва действително да го прави това нещо. И един човек минава около него и казва: "Какво правиш?" Вика: "Правя ибадет." Вика: "На кой? На Аллаха." Вика: "Как така го правиш?" Вика: "Ми Ходжата ми кажа така." Вика: "Жалко за Ходжата." Значи виждаме, човека не прави ибадет по начин, който Аллаху Та'ала го изисква, а се прави по начин, който Аллаху Та'ала не го обича. Защо? Защото във въртенето около гегата нито има ля иляха илlallah, това, което го говориме, нито в намаза, нито в който и да е вид ибадет се споменава този начин на изпълнение. По-нататък казва Хазрет Пейгамбер алейхиссалам: "Намазана калмала зеката дава мелисин." Да кланяш намаза, да даваш зеката и после да посещаваш близките роднини. Относно намаза сме говорили, зеката сме говорили. Тази сутрин ще обърнем внимание много именно на посещението на близки роднини. Защото се предава една такава случка, в която се казва, група сахабета казваме, ние стояваме с Хазрет Пейгамбер алейхиссалам и той казва: "Акрабази аретени кесенким се бенимле от урмасън." Казва, който къса роднинските връзки, да не стои с нас, да не е близо до нас. Иска да каже да стане и да се раздели. Тогава един от хората стана и Хазрет Пейгамбер алейхиссалам му казва: "Къде отиваш?" Той казва: "Я Расулаллах, когато чух твоите думи, аз станах и отидох при една моя тета. И когато тя ме видя, тя ме попита каква е причината аз да ида." Сега като викаме някой, като идеме при някой, той вика: "От си дошъл." По-рано се събираха, пак ще кажем, мусулманите събираха се, разговаряха се и не можеха да се разделя от обич.
също близки, роднини, братя, сестри и така нататък, също имаше голема обич. Сега обаче виждаме това нещо изтива, както има един такъв лав, ще си имаме градинки, но няма да си имаме роднинки. Защото една от причините, които стана да се разделя близките братя, сестри и поколения, това е когато се върна имота. Не можахме да си го поделиме, не можахме да се разбереме, не можахме кой какво да вземе, или се караме за дребни постъпки, които така оговаряме и когато хвърляме чоп не се разбира. Затова това Сахабе, когато отива при неговата тета, тя му казва каква е причината ти да дойдеш. Той когато изпоменава, че причината е това, да дойде един да се издвижиме, за да няма това раздалечаване между нас. Тогава Хазрет Пейгамбер алейхиссалам му казва, добре си направил. Това е една от причините, за да може Аллах Та'аля да изсипва неговия рахмет. В противен случай, казва Аллах Та'аля, отдалечава рахмета от нас. Факихите, учените по фъкъх, тълкуват хадиса и казва, това е една от причините човек да влезне в голем гюнах. Не е гюнах само да окрадеш, да излажеш, да направиш зина, да не хванеш намаз и така нататък. Но казва, една от причините е човека да къса роднинските връзки. После Хазрет Пейгамбер алейхиссалам в друг хадис казва така: Акрабази ерти кадар севапа пешин герен бир или кьоптур. Нема по-голем севап от това един човек да посещава близките и роднините. Да ги посещава. И една от причините да му се опрощава юнаците е това. Виждаме. Посещаване, обич, хелал. След това, ако вземем отношенията между мъжа и жената, не само между брат и сестра, когато отношенията между мъж и жена са добри, когато мъжа и жената се хванаят за ръка, Аллах Та'аля изсипва неговия рахмет, неговата милост между тях и гюнасите на мъжа и жената изтича и между ръцете. Когато виждаме брат и сестра се хванаят, вече това трудно се гледа тази прекрасна гледка. Също брат с брат. Ще споменем една случка, която е в разрез с днешните неща, които ние живеем. Двама братя, от които един е по-голем и женен, с деца. Другия по-малкия не е женен. И когато идва момент и вече зърното е събрано, големия си говорят с жена му и казва, бе, моя брат не е женен, той има нужда да го подпомогнем, да може един вид да се съвземе и да се ожени. А ние сме семейство и притежаваме всичко. Тя казва, ми добре, с каквото можем да му помогнем. Малкият брат си мисли, казва, бе, аз не съм женен, сами съм. Това зърно, което го имам, това е изобилие, няма какво да го правя. Затова казва, нека да го споделя с моя брат, защото той е семейство, повече членове, повече нужда има от храна. И затова казва, нека да му заделя една част от моето зърно. Големия брат пълни чувала и го отнася към малкия, в неговия хамбар. Малкият взима чувала и го занася в хамбара на неговия по-голем брат. Обаче единият гледа, че зърното не намаля, и другото гледа, и другия брат гледа, че зърното не намаля. В даден момент през нощта се сблъскват двамата братя, с чувалите заедно. И единият казва, братко мой, другия казва, сърце мое. Къде сме ние? Като въпрос. След това в друг хадис един човек казва, бенима крабун вар, кендиленеги диорум ама онлар бана гелмиорла. Едно Сахабе казва, я Расул Аллах,
Имам роднини, при които казва, аз отивам, обаче те не идват. Банахът се злъке диорлар афе диоро. Казва, когато ми причинят някаква неправда, аз им опрощавам и им правя добрина. Иска да каже, срещу това лошо отношение към мене, аз си правя добрина. На прав път ли съм? Хазрет Пейгамбер Алейхиссалам казва, хайр олмаз, онларака шалъка е насъдя парсан, онларын е кинде ортако урсу. Казва, не става така. Ако постъпиш така, както те правят, означава, че ти ще станеш ортак на техните действия и постъпки. Фажилетли я на албунлара сенги, сен бойле яптъкча, лахтан сана ярдъм гелир. Казва, вземи ползата, вземи рахмета, вземи милостта на Аллаху Та'аля и отивай при тях, за да може да получиш помощта на Аллаху Та'аля. Да получиш помощта на Аллаху Та'аля. Нещо, което виждаме в днешно време, казва Хазрет Пейгамбер Алейхиссалам, когато един мусулманин помага на другия, то Аллаху Та'аля помага на него. Когато един мусулманин прикрие гюнах на друг мусулманин, Аллаху Та'аля прикрие негов гюнах и тук на този свят и на съдния ден. Ние сега последно време се занимаваме маля ями, така наречените празни приказки. Тези празни приказки на съдния ден ние ще бъдем отговорни за тях. Поради това, че всяко нещо, което излиза измежду горното и долното, че не иска да каже за приказката, която говориме, ние ще бъдем отговорни. Затова едно от нещата, които ще бъде повод за спечелване на джехенема, това е езика. Дори когато погледнем и в дните на Байрама, ние не можем да се събереме като едно време, да се съберат тази софра на обяд, другата софра вечерта, с преспаване и така нататък. Отиваме, слагани се софрата и почваме да поглеждаме часовника. И понеже казва, няма за какво да си говориме, и почваме да говориме за времето. Или политиката. Нас ни интересува в момента да можем да предизвикаме с нещо рахмета и милостта на Аллаху Та'аля. Казва Лют Шейх, дженнет ехни хуйлара расандаса явър, ве о хуйлар явнас, керем сахибиким селердебо онур. Казва, три неща са от човека. Когато той ги прави, това ще стане причина милостта на Аллаху Та'аля да бъде в него. Първото нещо, китуле и лик. Човека, когато остави лошината и я обръща в добрина. Или когато някой към тебе постъпи с лошо, ти постъпиш към него с добро. Иса алейхиссалам се среща с един човек, който се обръща по грозен начин към него. И когато го попита, защо правиш така, я Иса, той казва, този кой каквото има, това дава. Иска да каже, аз имам красив характер, красиво давам. Той има това, което има грозен характер, това дава. Второто нещо, зулюм едени афет мек. Когато един човек ти причини някаква лошина, някакъв зулюм, да му опростиш. Сега има една дума, казва, времето лекува. И наистина виждаме, човек след време забравя. И ако не е амбициор и каже, скарали сме се нормално, хора сме хелаосун, на съдния ден няма да има съд между тези двама мусулмани, между тези двама братя, между баща и син и така нататък. Нека да споменем относно това обръщането един вид в зулюма на полза. По времето на Хазрет Пейгамбер алейхиссалам, един
взема да унижава Хазрети Абу Бекир, който е най-близката личност до Хазрети Пейгамбер алейхиссалам, който тръгна с него заедно да прави изселване. Обаче този почва да ругае Хазрети Абу Бекир по най-грозния начин. Хазрети Пейгамбер алейхиссалам слуша. Когато вече спира този, който унижава Хазрети Абу Бекир, Хазрети Абу Бекир ради Аллаху почва да се защитава. Иска да каже, че това, което говориш, не отговаря на действителността. И Хазрети Пейгамбер алейхиссалам тръгва да се заминава. И тогава Хазрети Абу Бекир се обръща към него и му казва: Я Расулаллах, ти присъстваше и гледаше как този човек по какъв грозен начин ме унижаваше, и ти казва, вместо да стоиш до мене, да си ми подкрепа, ти ставаш и заминаваш. Хазрет Пейгамбер алейхиссалам казва: Я Абу Бекир, когато ти мълчеше, мелайката защитава. Когато ти проговори, шейтана дойде, а аз с шейтана на едно място не мога да стоя. Затова на много места в Коран Керим Аллаху Та'ала казва с Бисмилlah: Инна Аллахе ма сабирин. Аллах е с търпеливите. Едно от нещата, които Аллаху Та'ала най-много възнаграждава, и мелайката казва: ние не можем да претеглиме наградата на онзи човек, който е търпелив. Защото когато споменаваме и в началото Ел-Адл, едно от имената, които Аллаху Та'ала притежава, това е справедливия. Ел-Адл. И виждаме рано или късно, човек, когато е търпелив, не е избухнал, не е казал грозни думи, това е един вид, хем ще му донесе награда, хем ще създава добра обстановка, следващия път да може той лесно да завърши разговор. И третото положение, махрум е деневер, този, който не ти дава да му дадеш. Сега ние живеем в едно такова време, казваме, обърнах страницата от другата страна. Защо? Защото той не дава и аз не давам. Живеем в едно такова време, в което времето ще бъдат, каблето ще бъдат, вярата ще бъдат парите и каблето жените. Заради това, че ние много следваме материалното, заради това, че ние се отдалечаваме от духовното, успяхме да скъсаме на голяма степен роднинските връзки. Аллаху Та'ала казва: Аллах биледи и окедер вилените сабит баракър. Аллаху Та'ала, който иска го унищожава, а който иска го оставя един вид в стабилно положение. Учените тълкуват този аят и казва: Бирким се акрабази аретини деваме ти заман умирюичкюн канса Аллаху Та'ала онуотус и Аллах чакарър. Когато един човек посещава неговите роднини, иска да каже ги посещава и ги уважава, ако му са останали 3 дена живот, Аллаху Та'ала му дава 30 години живот. Айна шекилде акрабази аретини баракан бирким сенин отусил умру оса Аллаху Та'ала онуичкюне индирир. Един човек обаче, ако къса роднинските връзки, той, ако има 30 години живот, Аллаху Та'ала му остава 3 дена. В Корана Аллаху Та'ала казва: Векале раббукум уд'уни естаджиб лекум. Искайте, или правете дуа, за да ви откликна. Искайте, Аллаху Та'ала казва, за да ви дам. После казва: Кадер дуа илече вирир, умири иклер тар, инсан кендисинин ишледи гюнахтар скандан махрум улур. Дуата променя съдбата. Това, което много нашироко говорим на миналия байрам. Затова виждаме, ако ние се обичаме и отиваме, особено родителите към децата, техната дуа е приета. Аллаху Та'ала не им я връща.
И когато, да кажем, сина или дъщерята отива и фаща рака на бащата и на майката, и те отправят дуа за него, естествено, че техната дуа е приета. Много е важно родителите в гневен момент да не правят лоша дуа за своите деца, когато са гневни и ядосани. Даже има една случка, едно от децата било непослушно и когато извърши някакво престъпление, майката му казва: "Аллах да отреди да бъдеш имам на Кябе." И винаги така е правила: Аллах да отреди да бъдеш имамин на Кябе. И когато израства и наистина става имамин на Кябе, казва как го постигна, казва: "Постигна го с дуата на моята майка." Поради това нещо, това, което споменаме, инна Аллаха ма'ас сабирин, защото когато родителите кълнат своите деца, те изпращат шейтан до него, да може да го пострекава да върши грозни дела, и след това виждаме, ние го кълнеме, той от гюнах в гюнах. От гюнах в гюнах и викаме, ние уж да го поправиме, а то върви в грешна посока. Защо? Защото този шейтан до него изпълнява клетвата, която родителите искат. И след това виждаме, викаме, нашето дете ще става. Но когато имаме проблеми, защо денонощно не се обръщаме към Аллах Та'аля? Защо, ако трябва да правим седжде, да кланеме 2 реката намаз, след намаза да отидем на седжде, да изучиме няколко пъти аятел курси Аллаху ла илаха, няколко пъти елхамдулилахи, и да искаме от Аллах Та'аля да поправи характера, или да учиме техинято и да дуеме в неговото лице, в лицето на детето, това ще промени неговия характер. Ако между мъжа и жената също има някой път неприязън, учише техинято в лицето на жената или обратно, казва тя чуж мъж или той чужда жена няма да погледне. Аллах Та'аля изпрати исляма, който издигна арабите от най-нисшата степен. Аллах Та'аля изпрати Корана, който е жива книга между нас. За съжаление, всеки един я служил в рафтовете и е прашесала и не я учи. Затова и милостта между нас изчезва и това опрощение, за което говорим, сме далече от него. По-нататъка, факихите тълкуват аета, в който се казва, че Аллах Та'аля, който иска го унищожава, който иска го оставя в стабилно положение, и това, което се споменава, че Аллах Та'аля удължава живота или скъсява, казва Хабери удуки би кабулет мекере гуше кендея крабази ерития пами мюрартар. Това, което споменаваме, че отиването към роднините увеличава и удължава живота на човека. Да, обаче, Аллах Та'аля в Корана казва: "Варайже лери гелди заман, не бир саат гери баракалар, не де бир саат не алалар." Казва, когато дойде времето за смъртта, нито може 1 секунда да се удължи живота, нито може 1 секунда да се скъси живота. Да, обаче, пак идва тълкуването на този ед, казва по-нататък така. Анджу кюмринун, артмасандаки маана шуду, улюмуден сонра да се вабън язалма съдър, улюмуден сонра ке нисне се вапи язалънча, хаятма ще се вабъ дева медер. Когато говорим за удължение на живота, нали говорим за садака. Значи виждаме това отиване към близки роднини е садака. Човека може да му е дошло времето и да е умрял, но Аллах Та'аля в неговия тефтер продължава да пише садака, все едно, че е жив. Затова виждаме, че това, което се тълкуваше аета преди това, може Аллах Та'аля от 3 дена да ги направи на 30. Иска да каже, обичаш, посещаваш роднини, споделяш мъка, болка, помагаш и така нататък. Аллах Та'аля, ако ти е дошло времето, ще умреш, но садаката, която си я направил, ще я получиш.
Но ако си скъсал роднинските връзки, най-често се къса и роднинските връзки, не е заради обич към Аллах Таала. Заради това, че вика, той даде парите на ети кое си. Той се леври къде старите, използва парите и сега да ги гледа. Нас не интересува. Да, но ако вземе друг едно положение, в което по времето на израилевите синове имал един богаташ с 3 сина. Обаче идва един такъв момент, че богаташ се разболява. Най-големият син казва, аз ще гледам моя баща за задоволството на Аллах. Но идва един момент, бащата пада и умира. И когато той идва този момент, естествено другите двама братя използват неговото богатство и наследство и един стават богати. Жената му на големия казва, вика, съпруже мой, ти гледа, вика, баща ти, обаче, вика, уния взема парите, взимава богатство. Вика, дама, аз го гледа за задоволството на Аллах. Тя вика, дама, ти взимава парите. Идва един момент, когато той сънува сън. В този сън му се казва, че на едно място има 100 дирхема, ще ги вземеш. Вика, има ли берекет с тях? Вика, няма да ги взема. Той пак казва новината на съпругата, но тя казва да си ги взел, бе. Минава се някой ден, той сънува сън. На едно място има 10 дирхема, ще ги вземеш. Вика, има ли берекет с тях? Вика, няма. Вика, няма да ги взема. Минава се известно време, сънува сън пак. На едно място има 1 дирхем. Вика, ще го вземеш. Вика, има ли берекет в него? Вика, има. Вика, ще го вземеш. Взима го, отива на пазара, купува 2 риби, отнася ги вкъщи, жената му разрязва едната риба, намира вътре много скъпоценен камък. Разрязва другата риба, в другата риба пак също много скъпоценен камък. Той вече естествено отива, търси някъде който да го продаде. Никой не може да му даде толкова много пари само за един камък. Местният владетел, който бил богат, казва, давам ти 30 000 дирхема за него. Вика, вземи го. Минава се известно време, тези хора, да кажем, прислужниците на богатия владетел, идва при този човек и казва, нашия владетел търси още един такъв камък, дали ще имаш да му услужиш? Вика, 70 000 дирхема. Вика, купува го. И от 1 дирхем става я 100 000. Минава се известно време и той пак сънува сън, в който се казва, човече, ти гледа баща ти за задоволството на Аллаха, но това, което ти се даде е само за този свят. Но това, което те чака в Господното, само Аллах Таала знае. Иска да каже като награда в дженнета. Поради това нещо Аллах Таала казва, Акрабая юксула юдак калмашвараха канаверин. И отдай на роднините правото, и на нуждаещия се, и на пътника. Ако сме щедри в даването, то Аллах Таала един вид ще надбавя. Ако ние сме щедри, Аллах Таала ще надбавя. Но ние имаме моменти за един синур, сме слушали, където двама братя са се убивали. За съжаление. И пак ще се върнем на аета, в който почнахме. Бисмиллахи рахмани рахим. Инна Аллаха я'муру бил адли вел ихсани ва ита и зил курба ва янха анил фахша'i вел мункари вел баги я'изукум ла'аллакум тадаккарун. Пак Аллах Таала заповядва да има справедливост, да има благодетелност, да има поддържане на роднинските връзки. Аллах Таала забранява покварата, забранява порицаването и гнета. Наставлява той, за да сполучи. Мухтарем муслиман, относно справедливостта, относно покварата, относно гнета,
тези неща вече ни заобикаля изключително силно. Хазрети Омер радиаллаху анху като халиф. И той ще бъде този, който ще води справедливите управници за дженнет. Идва при него един и му казва: я, Омер, ти ще влезнеш в огъня, не се ли плашиш от огъня? Другите около него веднага скача и казва: как ти ще говориш срещу него? Хазрети Омер радиаллаху анху казва: изчакайте да чуеме какво казва. Те му казват: я, Омер, този човек, който го изпрати за управник в Египет, казва само пълнее, не го интересува да върши работа на хората. Той изпраща, ще викаме, комисия да провери дали наистина този човек отговаря на думите. Те са се слели с хората, проучва мнението на хората и когато отива я при него, иска някаква услуга, той вика: елате утре. Те казва: ние сме пратеници на халифа Омер. Тръгва и вика с нас. Отива при него, той го вижда по-напълнял, не е такъв какъвто е бил преди, и казва: ти май не си вършиш задължения така, както беше уговорката. От сега нататък ти няма да си управник, ще си чубаник. Ки пасеш овците на хазната, иска да каже на държавата, на мене и на моите роднини няма да даваш от млякото, и така по този начин казва: ще продължава твоя живот. Относно фитнето, покварата, на времето са се продавали роби. И един човек тръгна да обикаля пазара, всеки иска, човекаме, когато има нещо, да обикаля пазара, да си купи това, от което има нужда. Обаче отива на пазара и гледа един млад, силен мъж. Не е като някой горнал старец и да го вземеш, какво ще върши той? Той долу си носи пантолета. Гледа ябълка този млад, силен мъж и казва на продавача: ти, вика, защо го продаваш? Казва: много разнася думи. Казва: ако това е проблема, ще го взема. И го купува. Отива вкъщи и този роб, поне се занимава с тези неща, гледа, че чурбаджията и чурбаджийката много се обичат. И той отива при нея и казва: колко, вика, е хубаво, така че се обичате, обаче наистина, вика, той да ти е верен. Да ти е верен. Тя казва: ти какво говориш? Да, вика, нека да провериш, най-добре. Отива при мъжа и казва, но той казва пак: ако искаш да ти е верен, когато, вика, заспи мъжа ти му вземеш едно влакно отдолу, някакво влакно отдолу под брадата. И така по този начин иска да каже: ще бъде твой. Па отива при мъжа и казва: хубаво, вика, че се разбирате с твоята съпруга, ама тя иска да те заколя. Вика: не е верно. Вика: изчекай да видиш. Легни напред се на заспал и чекай. Случката е разказана от имам Газали. Лега той и се прави на заспал, неговата съпруга взима бръснача и отива да отреже отдолу някаква влакно, човекаме, косъм от брадата. Сел да си го запази. Тя няма лошо намерение. Но човека казва, че тя има намерение да те убие. Той като вижда, че тя наближава с бръснача към гърлото, става и я убива. След това нейните близки отива и убива и него. И когато говориме за гнев и се споменава в аета да се предпазваме от гнета, ето виждаме как го вършим. Другия гнев, който също можем да споменеме, казва: 3 човека или 3 деца проговарят още в люлката. Едното е Иса алейхиссалам, което проговаря в люлката, другото е Джурейч. Джурейч бил един много голем ибадетчия. Обаче при него идва неговата майка и му казва: Джурейч,
Той обаче кланя намаз и казва си на акъла, дали намаза да си докланям или да обърна внимание на моята майка. Ма вика, дай да си докланям намаза. На утрето случката се повтаря. Майка му идва пак при него и казва, я Джурейч. Той пак кланя намаз и казва, намаза ли да кланям или да обърна внимание на моята майка. Вика, нека да си кланям намаза. На третия път случката се повтаря и тя казва, докато не се види моя син с лоша жена, иска да каже, жена, която върши зина, да не напуска този свят. Обаче виждаме, че всеки един човек, колкото и да е праведен, и той си има врагове. И тогава иска да му устроя капан, една красива жена да го преласти, за да може един вид тотално да го смаже. Той не се поддава обаче на жената, жената намира един чубанин, поддава се на него и създава с него бебе. Обаче това, което става, че тази жена забременела и я питал, кой е забременел? Вика, от Джурейч. Абе, вика, как може, ние не сме очаквали това от него? Отива я при него, вече властта го приканва, вика, я тук ти си направил дете по незаконен начин. Вика, на кой? Вика, на тази жена. Той казва, оставете ме да отправя 2 реката намаз към Аллах Субханаху ва Тааля, и когато клане 2 реката намаз, отива и ударя бебето в корема, така леко шо ме го боцка, и казва, ей, детенце, коя е твоята майка? А кой е твоя баща, да каже? Той казва, моя баща е ети кой си чубанин, в ети коя си кланя. И тогава се доказва, че Джурейч е невинен, а те му един вид му ровая местото, където прави ибадет. Казва, искаш да ти го направим от злато? Вика, не. Искам да ми го направите това, което беше. Другата случка за 2 дете, което проговаря в люлката, една жена носи бебето в люлката и върви напред. Обаче гледа един човек на кон, много добре издокаран, с много красив кон, човека с много елегантни дрехи, и майката се обръща към детето и казва, синко, искам да си като този човек. Детето оставя как се кърми един вид на гърдата на своята майка, оставя, обръща се към този човек, след това вика, Аллах да пази. Вървят по-нататък, гледат една млада жена, която я дърпа, я бие, я унижава, я казва, ти си крадва, ти си развратница, ти си зинаджийка и така нататък. Майката пак казва на своето дете, Аллах да пази да не си като тази жена. То се обръща, поглежда я и казва, Аллах Тааля да отреди да съм като нея. И пак един вид Хазрет Пейгамбер се слага пръсто в устата и показва как детето се обръща и хваща пак гърдата на неговата майка. Вървят по-нататъка и майката казва на сина си, синко, аз желая да си като човека, който беше на коня. Много добре изглеждаше, с красиви дрехи, елегантен кон. Той казва, този човек е зулумджия, този човек създава гнев на другите хора. Затова казва, аз не искам да съм като него. Тя му казва, синко, аз пожелая да си като тази, исках Аллах да те пази да не си като тази жена. Обаче ти пожела да си като нея. Защо? Той казва, защото тази жена нямаше никаква вина. Те я обвиняваха невинно. Затова казва, аз искам да съм като нея. Сега ние често живеем в един такъв период на голяма справедливост и когато някой нещо ни проговори, ние веднага трябва да го напсуваме. Викаме, това е решението на въпроса. И когато мислиме, че сме разрешили въпроса, защото го псуваме този човек, който е причинил зулум на нас, така си мислиме ние, тогава ние псуваме нашата майка, ако е в гроба, нашия баща, ако е в гроб. Ако са живи, естествено пак си ги псуваме. Защото ние мислиме, че начинът на разрешаване на проблемите е чрез псуването.
Но това, което споменаваме в случката с Хазрет Умер и Хазрет Пейгамбер алейхиссалам, хубаво така да си го закачаме като овеца на ухо, когато имаме един такъв момент да успеем да бъдем търпеливи, за да можем меляйката да ни защитава. А не шейтана да дойде при нас и да вика: давай сега, давай, псуй сега, и след това начина на разрешаване. Както някой вика: трябваше да му искате забити. И после какво? Затова, когато искаме от Аллаху Таала, нека да обръщаме внимание на всяка една наша постъпка, всяко едно наше действие, за да може във всеки един момент да можем да получим подкрепата на Аллах Субханаху ва Таала. Когато споменаваме относно аета и относно това, което сближава роднините, в този ает: инна Аллаха я'муру бил адли, един човек отива при миджето на Хазрет Пейгамбер алейхиссалам, Абу Талиб, и казва: отих при твоя внук, иска да каже: отих при Хазрет Пейгамбер алейхиссалам, и той ми каза този аят: инна Аллаха я'муру бил адли вал ихсани, което пак ще кажем: Аллах Таала повелява справедливост и благодетелност и поддържане на роднинските връзки. Тогава Абу Талиб казва: ако искате да се спасите, то слушайте наставленията на моя внук. Ако искате да се спасите, то слушайте един вид напътствията, това, което моя внук един вид да съветва. Защото той има изключително красив характер. И наистина, Хазрет Пейгамбер алейхиссалам има ахлак хамиде. Най-красивият характер, който некога, говорим пратеник, от всички пратеници, той е имал най-красивия характер. Поради това нещо, Аллах Таала обръща внимание именно на това нещо. И казва в друг аят: ей Хабибин, сен sevdiğini doğru yola erdiremezsin, ancak Allah dileni hidayete erdirir. Казва Аллах Таала: не ти напътваш когото обичаш, а Аллах напътства този, когото пожелае. Той най-добре знае напътените. Сега ние, ако искаме напътствието на Аллах Таала, той е този, който напътства. И затова, когато искаме във всеки един миг неговото напътствие, във всеки един проблем той да ни помогне, за да го разрешиме в правилна посока, тогава ние наистина ще бъдем отправени. Защо? Защото един ден в джамията са Хазрет Умер, Билал Хабеши, муезина на Хазрет Пейгамбер алейхиссалам и други сахабета. Тогава Билал Хабеши на висок глас казва: Аллах, Аллах. Поседи па: Аллах, Аллах. Добре, Хазрет Умер, понеже си прави друг зикир и някак си чува това често споменаването на Аллах Таала и го притиска един вид. Казва: за какво толкова беше нужно на глас да го казва? И отива при Хазрет Пейгамбер и се наказва: я Расулаллах. Билал Хабеши казва на глас: Аллах, Аллах. Хазрет Пейгамбер се му казва: я Умер, ти попита ли го? Вика: не го попитах. Защо? Вика: отиди го викни да го попитаме заедно. Билал Хабеши и Хазрет Умер идва при Хазрет Пейгамбер алейхиссалам и двамата. И Хазрет Пейгамбер алейхиссалам попитва неговия муезин. Казва: защо толкова на глас споменаваш името на Аллах? Казва: я Расулаллах, Аллах Таала ти даде всичко, каквото пожелаеш. Виждаме. Билал Хабеши, муезин на Хазрет Пейгамбер алейхиссалам. Казва: я Расулаллах, Аллах ти даде всичко, каквото пожелаеш, но не ти даде да напътстваш ти, който искаш. Затова казва: ако беше до тебе ти да поканиш мене
един черен роб. Черен и роб. Кога, вика, щеше да достигнеш ти до мене? Първо щеше да поканиш управниците и богатите на Мекка и чак тогава, кой знае след колко време щеше да стигнеш до мен. Затова казва, понеже Аллаху Та'аля ме напъти, Аллаху Та'аля ме отреди да бъда в редиците на исляма и казва такава голяма благодарност и възхищение. Защо? Защото когато споменаваме преди малко и за миджето на Хазрети Пейгамбер алейхиссалам, Абу Талиб, той умря като мушрик. Въпреки че от 8 годишна възраст, той застава плътно до Хазрети Пейгамбер алейхиссалам до 51 годишна възраст, той го защитава от всички врагове. Въпреки всичко той не каза ла иляха илlallah. И когато умираше, вместо да каже ла иляха илlallah, някой имаше при него и казва, нима ще се нема да следваш религията на нашите деди. И докато той умуваше, умре като неверник. Затова него Аллаху Та'аля ще му даде най-слабия джехеннем. И то в хадис Хазрет Пейгамбер алейхиссалам казва, на него отдолу ще има огнени налъми или огнени обувки. От тези обувки ще му ври мозъка. И той ще си мисли, че е най-големо наказание. А всъщност той е на най-ниското наказание. Аллаху Та'аля ни напъти. Аллаху Та'аля ни отреди да бъдем в Неговия дом. Ако погледнем каква красота е, каква красота е един човек да влезне в дома на Аллах. Когато идем в дома на някой богаташ, на някой управник, казваме, аз бях. Но когато влизаме в дома на Аллах, ако кажем Аллахумме втех алейна вабе рахметик, я Рабби, отвори Твоите врати на милостта. Кой друг може да отвори така вратите на милостта, както Аллаху Та'аля? Ние сме влезли в Неговия дом. Това означава, че ние имаме най-силната връзка с Него. Какво по-голямо щастие за един раб на Аллах Субханаху ва Та'аля да влезе в дома на Аллах и след това да влезе в дженнета на Аллах и след това да види ликата на Аллах. Нима Аллаху Та'аля създаде човека само да се развала по дунята. Аллаху Та'аля изпрати пейгамбери, пратеници. Изпрати Коран, изпрати учени хора, за да може хората да знае насладата от връзката на Твореца или на връзката на човека с Твореца. Когато човека стигне до една такава висока степен на отдаденост с всички неща, които говориме, като итикад вярване, амел изпълнение, муамелят взаимоотношения и ахлак характер. Когато тези 4 неща ние се умеем да работим добре с тях, това означава, че ние ще можем да стигнем до такава висота, в която Аллаху Та'аля да се обърне към нас и да рече, когато идва време да каже федхули фи ибади, ведхули дженнети. Влезнете при моите раби, влезнете с тези, които ми правеха ибадет, влезнете с тези заедно, които бяха и посещаваха моите домове. Ведхули дженнети, влезнете в дженнета ми. Нима не заслужаваме Аллаху Та'аля да ни покани по този начин. Нима Аллаху Та'аля създаде нашите души да бъдат обитатели на огъня.
Мухтарем мусулманлар, времето за Байрам настъпва. С това ще приключим нашия дерс. Аллаху Таала да отреди на всеки един човек напътствие. Аллаху Таала на всеки един да опрости неговите грехове. Аллаху Таала да ни помилва с неговата милост. Аллаху Таала да отреди да бъдем в кумши на Хазрет Пейгамбер алейхи салам в Дженнетул Фирдеус. Садак Аллаху лазим.